Здравейте, приятели! Извинявам се на всички, на които съм обещал за сондаж. Забавих се поради проблем, че двигателя на тази сонда се счупи. Ела да ви покажа. Къде? Блока. Спукан. Тук е спукан блока. И на мен ми казаха, че не могат да ми доставят мотор, че това не подлежи на гаранцията. Това, че блока е спукан, не подлежи гаранция. Не знам тогава на какво ще подлежи гаранцията. Не можаха да ми доставят мотор. Аз го намерих точно за един ден. Те ми дават 3 месеца да ми доставят мотор и да си го платя. Пак казвам, внимайте откъде си поръчвате машини. Защото след като я платите, след това гаранцията е само след изхода. Неправилна употреба на мотора. Каране на антифриз, откъде съм я закупил. И хората казаха, че не могат да ми отстранят проблема и ми казаха, ако искам да си закупя нов мотор, трябва да изчакам 3 месеца. Аз съм я платил един път и сега трябва да чакам 3 месеца за мотор. Не, аз не чакам. Аз намерих мотор. Къде е мотора? Малко по-добър вариант е. Пак е китайски. Който има нужда от такъв мотор, да се свържи с мене и аз ще му намеря мотор. Ще му доставя. След като те не могат за 3 месеца да доставят мотори, те продават машините и нямат мотори. Който дори да искаш да си закупиш, нямат мотори. Едно, че гаранцията не важи, едно, че нямат части за тях, а ги продават, предлагат, рекламират навсякъде. Не можем да ви доставим 3 месеца. Аз как можах да го намеря за 2 дена и го взех, така съм от бележките китайски покуци. Аз го намерих. Който има интерес, може да се свържи с нас и ние ще му съдействаме. Към тези, които сме обещали за копането, деца забавихме, почваме пак да работим. Отстранихме проблема, извинявам се на всички за забавянето. Желая лек ден на всички и на тези, които продават тия китайски машини. Ще ги помоля да имат и черкалаци, които се чупят много лесно, да вкарват и от тях не само нови и като ги питаш да кажат след 3 месеца. Благодаря и някой, ако ме е разбрал неправилно, му се извинявам. Той ще види клипа. Благодаря.